Твой ден продължава, уважаеми зрители. Ще направя една връзка между бурите в пленарната зала с същинските буквални магнитни бури, които ни застигнаха през последните дни. Доцент Петя Трифонова е тук при мен, геофизик от Националния институт за геофизика, геодезия и география към БАН. Здравейте! Здравейте. Доцент Трифонова, кажете ни в каква ситуация се намираме, без да ви вкарвам в политически, разбира се, разговор. Това беше като начало една шега за нашите зрители и връзка с това, което наблюдавахме през последните часове в пленарната зала. Какво обаче се случва на практика с истинските магнитни бури? Ами, в този случай ви пожелавам аналогията да е така сполучлива, защото магнитното поле се успокои. Днес така стойности изглеждат съвсем така, както трябва да бъдат. И всичко изглежда, че магнитната буря върви към своя край. Кога ни очаква нова такава? Ами това е трудно да се каже, защото Слънцето, нали, не е лесно предвидимо. Имаше вчера изригване и сутринта е рано тази нощ, което е вероятно да засегне Земята след 2-3 дни, но със сигурност в по-малка степен, отколкото това, което наблюдавахме през уикенда. Дайте да обясним отново какво представляват тези магнитни бури, защото всеки път, когато заговорим за магнитни бури, голяма част от хората всъщност са подготвени, чисто психологически се подготвят, че няма да се чувстват чисто физиологически зле. Добре, прощавайте, ще се чувстват зле. Така, да. Източника на магнитните бури е Слънцето. Слънцето има активни региони, които от време на време така стават по-големи, по-сложни и при едно от техните изригвания и избухвания се отделя голямо количество плазма, което съответно след 2-3 дни смущава магнитното поле на Земята. Какво означава смущава магнитното поле на Земята? Означава, че стойностите на магнитното поле започват много рязко да се променят. В рамките на няколко там минути драстично нарастват, след това намаляват. И точно тези изменения са така негативните фактори, които влияят на хората и които ги карат да се чувстват зле. И които всъщност застрашават част от системите, работещи на Земя. Колко силна беше последната сега наскоро, преди ден всъщност? Нали така? Магнитна буря. Пика и беше в неделя на магнитната буря. Тя продължи и вчера, и през нощта тази нощ. Но вече стойностите се успокояват. Глобалното протичане на бурята беше на ниво много силна, с да достигнат индекс 8. България, понеже се намира на средни географски ширини, където влиянието на тези токове, които се формират в ионосферата, са по-слаби, беше с една степен по-ниско. Ние достигнахме К-индекс 7 от 9-балната скала, но това пак означава така доста силна магнитна буря. Какви са обикновено препоръките на хората и с това ще завършим? Хората, към тях, към всички нас всъщност. Хората не могат да избягат от вълните на магнитното поле. Това, което така специалистите препоръчват, е те да минат в такъв режим, който не ги натоварва. Да имат предвид, че е възможно те да не могат да регулират добре параметрите на кръвното си, че може би ще имат нарушение на съня, че може би ще имат някакви главоболия. Те трябва просто да се справят с този период и да изчакат стойностите на магнитното поле да се успокоят и да си минем в нормална ситуация. Благодаря ви много, доцент Трифонова, за това, че бяхте тук при нас и ни разяснихте за пореден път всъщност подобни явления, как да ги посрещаме, колко дълго продължават и как съществуват, как се образуват те. Благодаря ви, доцент Петя Трифонова, геофизик от Националния институт за геофизика, геодезия и география към БАН. Уважаеми зрители, това е финала на Твоя ден за днес. Цялата политическа сюжетна линия ще гледате в новините, които следват след малко. Аз ви пожелавам спокоен ден и до утре сутрин точно в 9. Да бъдем отново заедно.